Приятно по време на семейната ни почивка, тъй като не смятам, че по време на почивка ние трябва да спираме да сме активни. Напротив, трябва да внимаваме как се храним, какво слагаме в телата си, също така и да се опитваме да намираме възможности за някакво движение. И тъй като съм провокиран от това, че тук намирам изключително много хора с наднормено тегло, които не се съобразяват въобще в количеството храна, която изяждат, това какво ядат, количеството алкохол, което се приема, тъй като явно имат възможността да си го платят и така това за тях е повече, отколкото струва тяхното здраве, най-вероятно, и най-вероятно изобщо не си дават и сметка за вредата, която всъщност нанасят на телата си. Така че само един бърз апел към вас. Нека бъдем внимателни през по-голямата част от годината и като цяло да имаме тази осъзнатост в това с какво се храним, колко се храним, дали се движим и да може да държиме телата си в една по-добра кондиция, и да бъдем по-далеч от болестите, тъй като семействата ни нямат нужда от болни хора. Така че ако имате въпроси или се чудите откъде да я подхванете, не се притеснявайте да ми пишете директно или да се свържете с мен, или пък с когото и да било друг колега, който е специалист по темата хранене и фитнес. Успех на всички!